Сайт на този онзи. Майтапа се, разбира се. Не се безпокойте. Много се радваме. Така, сега ви изчакахме, декларацията се чете, няма никакви политически искания. Ние не сме в момента да не представляваме абсолютно никаква партия. Нямаме такива пристрастия моля ви се. И не искаме някой да яхне вълната и от наше име да бъде към... да се обърне с някакви политически искания или че от негово име ние сме тук. Това, което сме дошли днес е да подкрепиме всички българи за това, което се излезе на улиците. За една достойна България. За едни горди българи. Затова сме се разписали. В момента се събират все още подписи в Яфо и в Холон. Част от тези подписи ви ги връчвам сега с декларацията, адресирана до господин президента. Благодаря за вашата активна гражданска позиция. Това е гражданското общество, което всички ние искаме да видим. Казвам го съвсем откровено. Приемам това от всички вас като израз на активна гражданска позиция. Радваме, че няма никакъв партиен цвят при това сме го гледали. 100% гарантирано, това е решено спонтанно. Когато чух моят заместник ми каза, основното ми притеснение беше да не се получи нещо, тъй като съм нов в тази страна, да не бие да се появи някой от полиция, кой говорихме с консула, която да каже какво става тук. И аз мислех за вас от гледна точка на... Информирали сме полицията, общината, всичко. Това означава, че се държите съвсем като... Вижте, ние сме в момента тук има българи, които живеят от 90-те години, живеят от 2000-та година. Господин Бениаминов искам да ви го представя, който не знам на колко години и от колко, но той е заедно с нас. Той е заедно с нас. И това е гражданска позиция. Много ви благодарим, че не ви каня вътре, но в работен ден, все пак днеска имаме правила, не може да се влиза. В работен ден ще ви донесем, утре или други ден ще ви донесем останалите подписи, които се събират. И ви молим, когато удобно за вас. Кога е удобно за вас да дойдем? Всеки ден. Добре, ние се организираме.